язък, че да видим, че ще тук обче да изглежда с село добре. Не, всичко. Как да се сипляме съм ти направи тук. Това за това. Това за това. Да ви дам. А, така. И аз си, да видим, да не би да ви си. Нямаме. Добре. Добре, бе. Аз си служи пръвна. Къде е синдито? Моля се. Абе, къде? Вътре. Къде е синдито? Гледай на ризите. Чакай да се оправя. Ого, вътре. Само тук е вътре. Вършно, а не ли ще стане? Якичката? Чакай, чакай. Той е много едно нагоре сече. Но аз се обърнах направо. И аз дърпай ти отвърта. Изправи се прав, прав. Тя като прав, ето, тя се застава. Сини, нека да ставиш капа на надолу. Или коя си не Коя? Ризата. Ризата па на надолу. Възел? Нет. Защо копринен? Копринен, където се пада тежко си, да? Парзаве си. Сини. Ива, седи малко да се снима. Кога е свикнал и ти? Само нагоре снима фаща. Що та фани? Баби го такова му нинко го даде майка, може да мина на работа. Я къде си? Сега е голям. Много си убава. Женела си нито да ми. Еми те били. Права. Права, заставай малко да се снимаш. Не си такова. Ето и, ето и. Да остане ли кърпа в джоба или няма? Да, няма. Няма, ей. Часовни ще не оставиш? Не, щеш. Ай, решете го малко, срешете ме. Не, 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 що? Ти мислиш, че лесно? Това не е лесно, аз е абитурент, какво мислиш? Не, за сега съм ги снимала, сега не е жалко. Ами да. Що това по-края кичката път това? Тя ще е костюм. Дръпни ме говоря връзка. Коя облича в костюм, дети? Това не е къде. А, така че копчо се. Е, добре, добре. Я тъй. Добре, щом той се харесва. Жена, доближи са те два. Айде, двамата да се с бабко си. Чакай малко. А, скъса на дърък. Само с къса. Чакай да направим на снимка. Айде, само двамката. А само? Женка, засмей се. Да не заспал някак. Няма заспал. Айде, баба си. Ай, баба си. Тримата те. Жена и ти. Баба да си ги гъйте. Баба с къса на тарака. Тук не съм. Трябваше да обичете червената рокля новата. Жена. Да, готова, абитуриентка. Хайде за другарката. Айде, другарката е реално. Айде, лапи. Това е наше, то си за нас. То си за нас. Няма да дадем никакви. Те излизат хубаво. Ема излизат. И ти, и ти с... Ей, бе, бе. Айде, цялата група. Ей, го, бе, другарката. Другарката? Те те учат из чертички. Дед му държава ръката. Другата е горе, насам. Ай, ай, ние двете с гърната сгоре. Нека се усреда с милове. Потам ще видим. Айде така двете. Няма да го бутам и. И дейто, дуно и цвети. Те, готов. Никакво пипане. Не му бутежи ми пане цвета и тота. Ами как? Айде, молча. Айде, готово. Няма да му оставите. Аз не знам. Чакай да видите. Самичък? Не, да остане само. Бе, бъди на кака ми, ако ма. Не, дай аз да държа пък. Или Женка да ви снима. Хайде, четирима. Ако искаш четирима, дай аз да ви... Кажи ми къде... Да. Къде да натискам? Къде да... Ила. Така, дайте да взема камера. Не знам това. Тя сега снима. Което видиш, той, той иначе да се, той се снима. Виждаш ли сега три? Не знам, а къде да държа на нещо? Аз ще кажа, държи. Е, тук, тук бръкни. Тук. Не, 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 не